кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От 13 до 17 декември Народно читалище Отец Паисий 1919 година, град Сандански, отваря коледна работилница за децата от детските градини и училищата. Предучилищните групи и учениците от начален етап към учебните заведения в общината ще участват през 5 дни, където освен че ще се забавляват и ще научат повече за празника Коледа, ще могат да си изработят сувенири, с които да украсят вкъщи или да подарят на своите близки за празника. Детайлите около работилничката коментира Невена Станкова, мениджър на читалището. За пръв път читалището организираме коледна работилница и дойде фактически идеята от работилничката за мартенички, която, знаете, идвали сте, организираме вече 3 години. Решихме тази година да разнообразим малко и тъй като нашата сграда е нова и ремонтирана, искаме да поканим деца от Сандански да дойдат и да се забавляват заедно с нас. Ще бъде следващата седмица, през цялата седмица, като участие ще вземат всички детски градини и училища на територията на Сандански. Какво е заложено в програмата на самата работилница? Ще посрещнем децата в нашата зала, където ще им представим едно видео и кратко видео и презентация за народните обичаи, свързани. Все пак ние сме читалище и е хубаво децата и да научат нещо свързано с обичаите, с българските обичаи. Ще им зададем няколко въпроси, да видим какво са разбрали и след което ще ги поканим на нашата тераса, където ще направим работилничката и ще има възможност да изработят различни интересни модели. Всеки ден различна детска градина ще ви посещава? Да, всеки ден е различна детска градина, всяка сутрин ще идва тук. Надяваме се времето да е хубаво, да е с нас, да бъде приятно и така. Как се роди тази идея? Ами просто искахме, тъй като много трудно сега се правят концерти, големи събития, исках просто някакси да ангажираме и читалището и децата и именно от мартеничките пък се сетихме, че може да направим и коледна работилничка и мисля, че на децата ще им е интересно, те ще могат да си вземат това, което са изработили с тях, да го подарят на мама, на тата или както преценят, така че мисля, че ще им бъде много интересно, съдейки по мартеничките, които правим всяка година. Какво ще работи с децата? Ами имаме един екип от джуджета. Това са жени, които се занимават с хендмейд ръчно изработени неща. Те ще ни помагат, читалищни деци също, госпожите и преподавателите също ще ни помагат. Така че мисля, че ще се справим чудесно. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.